Здравей, ти си с уроци за пари. Аз съм Димитър Ангелов и днес съм на нос Калиакра. Станах пак сутринта, не ми се стоеше вкъщи. Яхнах мотора и дойдох тук да запиша и това готино видео, което следва. Мисля, че ще ти бъде много полезно и много интересно. В това видео ще ти споделя 5 филма за инвестициите и за парите като цяло, а и за живота не на последно място, които тези 5 филма просто ще те вдъхновят, ще ти дадат един така по-различен поглед, за да разбереш какво се случва в сферата на инвестициите, какво се случва в сферата на парите и да знаеш, че ти можеш да се възползваш от света на инвестициите днес максимално и то, както пожелаеш. Просто това направи интернет, това направи всичко, което е достъпно като информация вече за нас. Първият филм, за който ще ти говоря, това е The Wolf of Wall Street. Вълкът от Уолл Стрит. 2013 година е филма с Леонардо Ди Каприо. Ако не си го гледал, препоръчвам ти да го гледаш. Филмът първо да каже, че е по действителен случай и разказва за историята на Джордан Белфорд, който започва така като брокер на фондовата борса и през 1987 година черния понеделник идва и той бива уволнен. Общо взето много така тежки месеци следват и отива там в една брокерска къща, някаква измислена, и вижда така наречените pink sheets, т.е. там се търгували тези пени акции, пени стокс, където комисионната е била 50% за брокера, и започва да лъже хората, да мами хората, съответно с тези буклукчави акции, които струват някакви стотинки. Обикновени хора, пощальони, някъде монтьори и такива, които всъщност имат някакви спестени пари. Той им ги взима, обещава им, че ще се влагат тези пари в тая акция, убеждава ги как компанията е много добра. Компанията за нищо не става, тя в някакъв гараж нещо там. Общо взето куха, така фирма, фантом компания може да е даже, както и в България по едно време имаше доста такива, може и все още да има. И всъщност измама след измама той става мултимилионер. Не само той, но и хората покрай него, с които участва в тези схеми. Почва IPO-та да прави. Голяма мушингия. Всичко това е по действителен случай. Става наркоман, става един такъв, дето общо взето пропада и накрая го вкарат в затвора, така за не знам за колко години го вкарват, но го вкарват. И той като излиза вече пише книга и се прави този филм, Джордан Белфорд. Този филм, Вълкът от Уолл Стрит, показва падението на един човек, че парите, както могат да бъдат нещо полезно в някои филми, как сме ги гледали, и в примери, как хора дават за благотворителност и така нататък, като Уорън Бъфет, между другото. Последният филм, който ще ти кажа, той е най-готиния, най-полезният, така че остани до края на това видео. Изобщо няма да съжаляваш. Както парите, ни правят по-добри, така и ти като си кофти човек, парите те правят още по-лош човек. Тоест, парите само усилват това, което сме ние. Много готин филм, много показателен. Най-показателен е точно какво да не правиш и че всичко в крайна сметка се наказва. Защото просто така работи живота, така работи системата. Втория филм, за който ще ти говоря, се казва Уолл Стрит. Той има 2 части. Първият е от 80-те години с Чарли Шин в главната роля и Майкъл Дъглас ли беше другия? Майкъл Дъглас беше. Няма толкова значение, не ги знам. Аз, защото филми не гледам, ама имаме ги в нашето общество, така, имаме си секция филми, където пускаме такива неща. Този филм, първия, който показва как пак чрез измама, Чарли Шин като нов такъв брокер, Майкъл Дъглас уж го взема под крилото си, уж го обучава там, показва му някакви работи и накрая се оказва, че Чарли Шин започва да търгува с вътрешна информация, там започват някакви измами, това е измамно и както е на върха, така влиза в затвора, пропада и още
това е поредният филм, нали, който е показателен как алчността като цяло не води до нищо хубаво и колкото и да си голям, нали, алчен ли си, гаден ли си, няма да успееш. Рано или късно, нали, ще се провалиш. Това е за... Има и втора част за Уол Стрит, където Гордан Геко се казваше Майкъл Дъглас, където 2010-та ли е филма, 2010-та май, след кризата от 2008 с едно момче, по-млад актьор, така, как пак се опитва да го изложи нещо такова, той е гади с дъщеря му. И двата филма са готини, много показателни, гледай ги. Уол Стрит и Уол Стрит 2, или не знам как се казваше. Или Уол Стрит Money Never Sleeps, втората част, нещо такова. Третия филм, за който ти говоря, ще ти говоря сега, това е филма The Big Short на български. Как е, не знам. Ама го има Има го там някъде из тея съм чувал. И за HBO, ако имаш, там го има май. Така са споделили хората в Ангел Димитър Комюнити. Аз понеже нямам така телевизия, гледал съм го там. Гледал съм го в интернет. Някъде ще го намериш. The Big Short. The Big Short разказва за 2008 година, за кризата. Как стана, защо стана. Брат Пит участва там, нали. Майкъл Бъри, ако си го чувал, там изгрява неговия герой. Показва как се надува този балон с жилищните имоти и докарва най-голямата финансова криза, изобщо икономическа на нашето съвреме. Кризата от 2008 година. Така че гледай го този филм. Със сигурност той е така той е най-пресен за последната най-голяма криза. Много ще е полезен. Пак ще видиш алчност, пак ще видиш и там брокери, как много неща, които видиш във филма, ще ги навържиш с ситуацията в момента. Ще споделяш после долу в коментарите точно кое е като към момента, какво смяташ, че ще се случи, има ли балон в някой сектор, особено пък в недвижимите имоти. Споделяй долу в коментарите, ако вече си огледал филма, или пък ако не си огледал, изгледай го пак. The Big Short е мега добър филм. После Inside Job. Това е документален филм. Inside Job е един документален филм отново за кризата от 2008 година, когато целият свят, нали, пострада от американските там дериватите, тези глупости, Mortgage Backed Securities, както Уорън Бъфет им казва, оръжия за масово финансово унищожение, така ги наричаше той. Inside Job, там ще видиш реални хора, които са участвали и са довели до тази криза, задават им неудобни въпроси и те мълчат и няма какво да кажат. Професори там от Федералния резерв, излагация пълна. Ще видиш тогава как големите мълчат. Шефове на банки, съответно как са си правили нещата, са си опичали за тях, да имат много пари и така. Това е Inside Job. Документален филм, много готин. Даже мисля, че го има и безплатно в YouTube, може да го гледаш, ако не се лъжа. Мисля, че го имаше. Така че гледай го, с две ръце ти го препоръчвам. Даже повече от The Big Short. То е всъщност за едно и също нещо става въпрос в двата филма. И последно, но не на последно място, това е филмът Becoming Warren Buffett. Има го пак там в тези библиотеки, видеотеки, на Netflix ли, на HBO ли. Така казаха сега, нали, аз нямам такива неща, не знам. Но да станеш Уорън Бъфет или Becoming Уорън Бъфет, 2017 или 2018 година е филма, 2017 май. Това е вече, след като си изгледал, нали, всичките тези глупости, които са, нали, реални неща, след като си ги изгледал и си разбрал какво става след като си много алчен и до какво води всъщност алчността на хората, след като си гледал Wolf of Wall Street, двете части, The Big Short, Inside Job, този филм ще ти покаже всъщност най-великият инвеститор на всички времена, Уорън Бъфет, как не участва в нито едно нещо такова, ами само се възползва от него, понеже цените падат
Той не взима участие, не се полакомява и той става най-богатият човек в света по някое време там. Това е уникален филм. Биографичен филм за Уорън Бъфет. Как пораства, нали, какво работи първо, къде учи, с кой се запознава, за баща му, за майка му, за сестрите му, за децата му, как стартира Бъркшир Хатуей, нали, как се запознава с Чарли Мънгър. Това е моят любим филм. Нали, аз мога да го гледам безброй пъти, съм го гледал доста пъти и той е просто един показателен филм, как всъщност добротата, смиреността и инвестирането в стойност всъщност винаги дават най-добрите резултати. Не само в инвестициите, ами в всяко едно отношение в живота ни като цяло, като имаме дисциплината, като имаме, нали, знанието, като имаме смиреността, като не се лакомим, като не сме хазартни личности, като сме добри към хората, като сме добри към себе си, като действаме с някакъв план. Becoming Уорън Бъфет. Биографичен филм, ще видите там съпругата му, нали, първата на Уорън Бъфет говори, децата му, Чарли Мънгър, лека му пръс. И това е всъщност филма, с който е добре да завършиш, защото ако другите филми са те отказали, дето се казва, да инвестираш, видял си общността до какво води, те е страх и да не стане и при тебе така, Becoming Уорън Бъфет ще ти покаже, просто ще ти промени мирогледа, всъщност инвестирането, как може да повлияе на целия ти живот, как може да ти оправи живота и как може като цяло да ти го направи много по-добър и не само на теб, ами на всички хора около теб. Това беше мой човек за днес и това беше Нос Калякра. Ей тук да дойдеш някой път, ако не си идвал. Ей там някъде баш носа, най-издаденото, нали. Има вътре ресторанче, музей някакъв майче имаше. Едно време, аз не съм идвал давна, ама си спомням такива неща, като са били малки моите деца, като съм ги ворил тук. И така. Това бях аз, Димитър Ангелов. Благодаря ти, абонирай за канала, споделяй го, гледай филмите, споделяй долу в коментарите какво мислиш. Паля аз към Варна и да ходя. Айде, чао!